Едно от малкото запазени неща на паметника Бузлуджа и до днес остава мозайката на тавана, съставена от милиони цветни камъчета. Нейн автор е художникът Владимир Николов, известен като Вананда, с когото се срещаме ден преди референдума в Казанлък. Ясно си спомня деня, когато пристига предложението по проект на Владислав Паскалев и Кънчо Кънев. Работих към Съюза на художниците. Тогава имаше комбинат за монументално изкуство, което беше в Пловдив. В комбината за монументално изкуство пристигна поръчка за изпълнение на мозайки в Бузлуджа. Един от проекти беше за тавана на Бузлуджа и възложиха го на мен. Аз се реших да го направя, тъй като съм се занимавал и със строителство и имах понятие как мога евентуално да го направя. Работата се извършва в два етапа. Реденето започва на земята и продължава близо година. Занесахме нещата горе на Бузлуджа и там на скелето ги качихме едно по едно и започна монтажа. Тъй като имах цялата схема на тавана, бях разпределил определен на всеки сегмент, го бях разпределил на точното му място и така го сглобихме, след което го съединихме. Николов описва Бузлуджа не просто като паметник, а като дом на културата и архитектурно произведение на изкуството. Вместо да създадем, да надградим нещо върху цялото това нещо, ние го разрушихме. Трябва да кажа, че за мен това беше направо трагедия. Аз там вложих всичко, каквото можех, като умение, като познание, за да го реализирам. Независимо, че това е само горе един сърп и чук, както му казват, но с надпис, затова все пак се изискваше точно определена технология да приложа и точно определен начин на работа. Гласовете за Бузлуджа да остане трябва да бъдат поне 40%.